На 26 юни тази година кмета Петър Куленски издаде заповед за премахване на паметната плоча на Съветската армия, която е поставена на фасадата на фитнес център в Пазарджик. Според него съоръжението е сглобяем обект и трябва да се демонтира. Калин Владов, човекът, който монтира плочата, заведе дело срещу решението на градоначалника и административен съд отсъди в негова полза. Кмета на Пазарджик, подтикнат от крайната русофобия на ръководството на неговата партия, се опита да нападне, да води война с душите на загиналите в състава на Червената армия, които са се борили с фашизма в Европа и в целия свят, които са унищожили кафявата чума. Искам да ви кажа, че вчера ние имаме резултат от воденото от нас дело, което ние спечелихме. Съда се произнесе, административният съд в Пазарджик се произнесе, че заповедта на кмета е юридически неиздържана. Тя не почива на никаква юридическа трактовка и съответно паметника зад мен остава, паметта на жертвите остава жива. Общината ще трябва да плати разноските по делото. Българските граждани и пазарджишките в частност трябва да са спокойни, че паметника на Съветската армия остава, но те ще трябва да заплатят за сметка на собствените си джобове едни 2000 лева разноски по делото, които съда отреди да бъдат заплатени от община Пазарджик, защото кмета на града постанови юридически неиздържана трактовка да бъде преместено това съоръжение, да бъде унищожено. Русофили за възраждане на Отечеството имат подкрепата и на техния съмишленик и подякон Атанас Стефанов. Тези хора заличават паметта на българите. Разбирате ли? Историята на българите и на руснаците. Руснаците са наши духовни деца, това трябва да е ясно на всичките. И ние като такъв народ, ние трябва да пазиме паметта и да пазиме всички паметници на руските войни, които си оставили костите тук и кръвта си проляли на нашата майка земя. Решението на административен съд може да бъде обжалвано пред Върховен административен съд.